Next speaker is Madame Любчева. Господин председател, господин комисар, колеги! Решимостта на Европейския съюз да се утвърди като пример за качествена политика за опазване на околната среда е свързан с отговор на различни предизвикателства, едно от които е борбата с незаконния трафик на отпадъци. Това предизвикателство не е ново. През 2006 година Европейския съюз поставя началото на целеви усилия с приемането на регламент относно превоза на отпадъци, а днес следва да надградим постигнатото. Статистиката на обема на нелегалните превози подсказва, че не сме извървели целия път и се нуждаем от целеви мерки за намиране решение на един проблем. Той често остава извън погледа на медиите, но чието измерение е много тревожно. Целта днес е да бъде поставен край на редица нерегламентирани практики и законодателни пропуски, да осигурим възможност на страните членки да координират и хармонизират усилията си по посока с борба с незаконния трафик на отпадъци, да защитим интересите на обществото и бизнеса, да допринесем за една по-чиста и защитена околна среда. Връзката между околната среда, съхраняването на ресурсите, създаването на работни места и здравето на хората е очевидна. Ще обърна внимание на някои от основните достижения на този доклад. Извеждане на проблема на незаконния превоз и третиране на отпадъци като фактор, застрашаващ бизнеса и околната среда, както и общественото здраве. На второ място, създаване на рамка за подобряване на знанията за незаконните превози и практики и подобряване сътрудничеството между държавите членки. Разширяването на обхвата на плановете за инспекции, включването на оценката на риска като задължителен базов елемент и осигуряването на публичен достъп до информацията. Увеличаването на правомощията за контролните органи в страните членки и прехвърляне на доказателствената тежест върху операторите. Тези и много други промени ще допринесат за един по-твърд и амбициозен курс спрямо нерегламентираните практики в сектора, ще ограничат отрицателното им въздействие върху вътрешния пазар и ще спомогнат за съхраняване на ценен суровинен ресурс за Съюза. Като докладчик в сянка от името на групата на социалистите и демократите, приветствам постигнатите компромиси със Съвета и вярвам, че с днешния вод ще осигурим силна и устойчива законова рамка в подкрепа на икономиката и политиката за опазване на околната среда. Благодаря. Thank you very much. And next speaker is Mr. Gerbrandi. Yes, thank you very much, Mr. Chairman. And since I completely agree with what all my colleagues before me and the Commissioner have said, I'm not going to repeat that. What I'm going to do in my final speech during this mandate is emphasize the fact that